преди политическите разговори, сега предстои разказ за силата на изкуството. История за човека, който е поставен в центъра на всичко и чийто талант е издигнат на пиедестал. Маестро Йордан Камджалов стартира свой нов амбициозен проект, който цели да събере под един покрив шампионите на България и техните учители. Какви са очакваните резултати от тази любопитна комбинация и кога ще отвори врати Академията за човека на маестро Камджалов? Разказват Николай Беремлийски и операторът Георги Георгиев. Аз съм Йордан Камджалов. От 7-ми клас, от 13-14 годишни исках да правя нещо за хората. Аз съм диригент, работил съм на 3 континента в десетки държави. Единственото, което ме движи, е волята ми, стремежа ми да се сподели повече смисъл, повече красота и повече надежда с хората. Йордан Камджалов е особено сензитивен към заобикалящата го среда. По всякакъв начин той се опитва да предаде мислите и емоциите си чрез инструментите на възвишения език на изкуството. Сегашната действителност, от една страна унизително, ужасна, мръсна, престъпна, от друга страна безценна. Сега ние в изкуството имаме уникален шанс да виждаме света по един допълнителен ъгъл. Ние знаем, че най-големите шедьори са създавани в най-големия ад. Ние създаваме феноменални неща и сме си обещали, колкото е по-мръсно и колкото е по-депресивно отвънка, толкова повече надежда и сила да даваме чрез това, което ние можем чрез сцената. В тези ужасно странни времена България прави чудеса, ние виждаме какво правят нашите хора в биология, в математика, в физика, в информация, в лингвистика, в шахмат, в художествена гимнастика, в други спортове, в музика. Това, което България прави, е потресаващо. И мисля, че върху това трябва да се гради новия имидж на България. Ние, както и всеки един друг народ, има най-ужасното в себе си и най-великолепното в себе си. Българина е направил много неща, от които се срамува. Но българина е направил и много неща, които са достойни за историята. Аз пожелавам на хората така да мислят, така да действат, така да пишат и така да говорят, че след време да не се срамуват от себе си. Често ви определят като музикален гений, като феномен. Според вас България е страна на гениите или по-скоро държава на абсурдите? Да, и двете. България е по-лесна страна, може би по-лесна от всички. Най-големите абсурди, най-големите кражби и най-големите победи и най-голямата човечност откриваме тук при нас. Много е важно с какво се мерим. Никога не съм се мерил с хората. Винаги съм се мерил с абсолютно феноменалните хора, с боговете, с небето. И когато съм виждал колко съм малък, това ме е стимулирало по най-красивия начин. Ние сме по един особен начин предатели на собствената си природа и на собствения си потенциал. На този потенциал е посветена Академия за човека, която сега откриваме, защото дали човек ще лети или ще бъде хвърлен в кълта, в голяма степен зависи от самия човек, както и от нас като общество. Академия за човека е най-новият проект на маестро Камджалов. Чрез него той иска да затвърди гледната точка, че просветата, културата и образованието са критериите и гаранцията за здравето на всеки един човек, общество и цивилизация. България има своите шампиони и учителите на шампионите. Искаме да съберем под един покрив шампионите и учителите на шампионите. Един интердисциплинарен просветен център сме го нарекли, където наука, изкуство, спорт да бъдат прегърнати. Академия за човека е отворена за всички. От деца до 100 годишна възраст ще се преподават основни науки, изкуства, разбира се, шахмат, спорт, танци. Академията ще бъде открита на 6 януари, а част от нея ще са педагози, доказали себе си както в национален, така и световен мащаб. Не е тайна, че имаме няколко наистина изумителни хора. Госпожа Благородна Танова, например, в Цигулката, която чествахме тази година, нейния 40 годишен юбилей, се оказа, че през това време тя е донесла над 800 награди, само нейния клас, от национални международни конкурси. Няма как да бъде подминат учителят Теодос Теодосиев, който е един педагогически феномен в планетарен мащаб. За ментори и ръководители в школата също са поканени
хора от актуалните европейски шампиони по шахмат. Разработени са над 200 индивидуални учебни пакета, които съдържат цялата тази комбинаторика от дисциплини, развиващи ума, сърцето, тялото, изобщо здравето за една симетрично развиваща си личност. Разня самия ще се запиша на математика в тази школа. Други хора от моя екип казаха, че ще се запишат на пиано. България не дообгрижва тези хора, които на 50, 60, 70 години, те са на върха на своето знание и можене. Аз мисля, че те трябва да бъдат национален приоритет, национални герои. Аз ако съм на място на Министерството на образованието, на културата, ще им назнача шофьори, охрана и ще направя така, че те да може да дадат още повече на страната. Нищо не прави държавата спрямо потенциала. Още преди години изказах моят призив и моето убеждение, че България трябва да създаде спешно Министерство на таланта. Аз продължавам да пледирам за това нещо. България да бъде първата държава на планетата, която да има Министерство на таланта. Таланта да бъде обгрижен, обводен, той да тегли нацията напред. Аз съм първият българин прият да учи дирижиране в Берлинската консерватория. Това е известно. След Панчо Вигеров, за последните 100 години. Когато аз заминах, никой български институт и фондация не ми помогнах. Аз отидох сам. Заминах с 0 евро за Германия. С 0 евро. Тогава още нямаше евро. С 0 марки. И в първи момент, в който можех да спестя 5 лева, аз създадох фондация Йордан Камджалов. Няколко месеца даже след моето дипломиране в Берлин. Защото си спомням и никой няма да забравя времето как аз тръгвах. Аз съм първият българин. Моето постижение нямаше аналог в съвременното българско образование. Свързах се с най-великите уж български фондации и всичките си тръщнаха вратата пред малкия Йордан Камджалов. И понеже знам, че не съм единственият, че такива врати се тръщат може би всеки ден и всяка седмица пред други хора, много по-прекрасни, много по-способни, много по-талантливи от мене, аз реших, че ще се опитам, макар и микроскопично, хомеопатично, с един промил, ако може от 1000 деца на едно да се действаме. Заговорихме вече за отношението на държавата към потенциала, към изкуството, към културата. Знаете, че тази седмица имаше протести в това отношение. Вие запознат ли сте с исканията на хората на изкуството и на културата и какво смятате за тях? Подкрепям изцяло колегите, стоя изцяло зад колегите. Обръщам се към колеги. Заедно сме, продължавайте, не спираме. Не просто до победа за нашите заплати и за нашите приходи, а до една победа за българската култура, защото без култура няма бъдеще. Това не е някакво клише, това са доказани истини от векове и редица европейски страни са доказали тази истина. И ние трябва да не се отказваме от идеята за достоинство на културата, а не просто от нашето лично достоинство. Посланието ми е да не спираме да вярваме, че около нас все още има много, много, много добри хора. Изключителни хора, прекрасни хора, вдъхновяващи. Да не вярваме на лъжата, че всичко е съсипано, че всичко е изгубено, че няма надежда. Не е вярно, че няма надежда. Нека в тези тъмни, студени, ледени дни и вечери да намерим поне един човек, на който да помогнем. Да вярваме в доброто. Никакво отказване, само напред.